Здравейте, уважаеми зрители! След известно прекъсване, предаването Кота Спор отново се подновява. Разбира се, прекъсването беше по обективни причини. Сега вече и в коледо-новогодишна обстановка. Днес, разбира се, 1 декември, празници се наближават. Е, ние като поправято, реално прекъсване не е имало, просто нямаше... Не толкова често. Мачове, след които го правим. Мария имаше два мача за купата и на Левски, и на ЦСКА София по един. И на всяка манджа меродия си обаче. Както и да е, така да бъде. Нали за това е спор, бе? Добре, така да бъде. Нека да кажем какъв е повода. Разбира се, минути след мача септември ЦСКА завърши от 2 на 1 за армейците, които се класират за четвъртфиналите от турнира за купата на България. Нека да припомним и предния матч 16-ти на финала в Съединение, който беше преминат с кански мъки. Армейците не успяха да го в редовното време, в продължението да победят гигант. При положение, че отборът от трета лига игра около 35 минути с 9 души, преди това почти по време с 10 човека. Една изключително слаба продукция тогава. Днешната продукция малко по-добре, но едва ли много се различаваше от това, което се показва в Съединение. Два гола с така продължение на няколко минути и с избухвания индивидуални. Иначе като цяло отново безидейна игра, отново липса на агресия, липса на ентусиазъм, дори бих казал, нещо, което е странно, при положение, че това са професионалисти, които получават доста солидни мащаби, не само за доста солидни заплати, не само за нашите мащаби. И лично аз съм крайно критичен към това, което показва ЦСКА и срещу гиганти и срещу септември. Специално за днешния матч бих казал много добри думи за отбора на септември. Млади футболисти имаха шансове за изравняване, имаха шансове за още голове. Като че ли малко не им достигна самочувствие, до някъде и късмет. А като че ли просто това е футбола, който вкарва печели, който не вкарва не печели, искам да префразирам. Кажи го с и мекичко. Една стара така скоро поговорка на един популярен наш футболист. Какво мога да кажа за матча? Не бих искал да коментирам нищо повече за самия матч, защото самата среща беше на достатъчно ниско ниво. Вярно, някъде може да се оправдае с това, че вече е декември месец. Ниско ниво на футбола, но за сметка на това по трибуните бушуваше. По трибуните бушуваше от бушуващи стотина фена. И това също е жалко. Може би от сега нататък това, което трябва да се случи в ЦСКА, да бъдат направени верните изводи. Но това като че си го говорим на всеки полусезон или в края на всеки сезон. Верните изводи и верните решения. Кои са те? Аз не бих могъл да ги посочвам, нямам и така самочувствието да го направя, но според мен би трябвало да се извършат доста корекции, селекция с не на парче, както се прави всяко лято или понякога дори през зимата, а с точните качествени футболисти, добрата, правилната подготовка, защото факт е, че има няколко отбора в А група, които имат амбиции, имат и качества, имат и ресурс да се борят. Тук дори изключвам хегемона Лудогорец. Говоря за разпределението между второ и четвърто място. Лично за мен... Първото пак ли го отписваме? Пак го отписваме, защото... ясно е защо. По много причини. Но за второ и четвърто място има достатъчно кандидати. И това класиране, този точков актив, който има отбора в момента, не трябва да заблуждава. Проблемите остават в игрови план, в организационен план, в игрово-организационен план, дори по отношение на работа с феновете, тези отливи, тези бойкоти. Така че, да, наглед ЦСКА върви по график, класира се за четвърт финал, в челото на класирането, да, все още е водач до последния матч, който има да се доиграва между Лудогорец и Левски. Но той е след малко. Да, но това няма никакво значение всъщност. Въпросът е принципен, въпросът е в по същество какво трябва да се промени, какво трябва да се предприеме и в по-сериозен мащаб да се мисли за напред. Това вече думата има ръководството, а какво ще реши самото ръководство, ще се разбере и ще се види след, ако не броени дни, разбира се, няколко седмици. В най-лошия случай в началото на пролетния полусезон. Моля, очакваме нощни съобщения. След тия два мача за купата. Не мога да коментирам дали ще има нощни съобщения. Те са така къде по типични понякога за ръководството на клуба, но вече зависи от самото ръководство, като казах.
Лично според мен не би трябвало да има нощни съобщения, независимо от продукцията, която бе демонстрирана в последните мачове. Просто защото на един тренер трябва да се даде шанс да направи една пълна подготовка, да се направи една пълна селекция. Сега въпросът за селекцията специално тук в ЦСКА е малко по-особен. Кой я прави и как се прави. Но на Саша Илич трябва да му се даде шанс. Поне един сезон. Той селекционира сигурно вече ходи из Бразилия насам. Ами може Еквадор, може Бразилия, може в Мексико, може в Африка някъде. Кой знае? Ами аз съм до тук. Ти, ако искаш да кажеш нещо? До тук ли си? До тук за днешното предаване. За това предаване по-точно. Какво да казвам за мач на ЦСКА София? По-скоро за септември. Много, много приятно впечатление направиха моите момчета. Явно наистина има потенциал в този отбор, в треньора най-вероятно, тъй като той прави първите стъпки като старши треньор Светослав Петров. На мен лично ми направиха много хубаво впечатление, много приятно играха младоците от септември. Нямаше да е лошо Мартин Петков или Димитър Костадинов да вкарат някой гол, не успяха. Това е. Аз поделям твоето мнение, че септември наистина показа добра продукция и това е пътя, по който трябва да се развиват немалко отбори в България. Също видях се, че българските футболисти далеч не усъпват или поне не толкова на прехвалените чуждестранни звезди, в случая от състава на ЦСКА София. Аз не знам от кой са прехвалени. Лично не виждам някаква особена причина да бъдат хвалени тези футболисти. Нищо толкова много се разчита само на чужденци. Ами, моето мнение е, че се разчита, защото идват все пак до някаква степена подготовка готови и се използват. Докато за малко футболист трябва да го развиеш, трябва да му дадеш малко толеранс, 2-3 години. А малко тренери в България се го позволяват това или всъщност им позволяват да се го позволяват. Или искат въобще да го правят. Много лесно е да вземеш готов играч, да го сложиш и без значение сега, че дошъл в трета дивизия на Франция. Това казвам, че те не са и готови. За нашото ниво, горе да остават някакви кръпки там. Понякога така фърлеш карти или фърлеш зарове, с някои се получава. Като изключим голяма част от чуженците на Лудогорец, ма и там се правят, виждаш. И там се правят грешки, положение, че там са още по-сериозни парите. Пък там са наливат милиони. Дори там с платени футболисти, с платени трансфери също. Те днеска излезе информация, че последният защитник, който взеха, са платили 1 милион долара. Да, там се плащат пари, реални пари, с много високи заплати. Но и там стават издънки. Такам, дори и там. Че... Де е Киро на Кири, ама хайде. Еми, Винисиус едва ли ще дойде тук или Неймар? Еми, ясно. За това да се... Майри, отплеснахме се много от мача. Точно така. Да се създаваме собствена продукция, ама това е тема за някое друго предаване. Може би едно коледно новогодишно. Точно така, нека да спим до тук. Приятна вечер.